А ние днес в нашето общество от какво страдаме? От какво страдаме? От богомолци? Или страдаме от липса на морал? Ние страдаме от липса на морал. Корупция. Дори в най-тежките моменти, когато може би близък човек се нуждае от жизнено важна помощ, здравословно, ти си поставен на дилемата дали иде. Ако можеш да го откупиш, ще го откупиш. Ако не, ще събираш. Тоест, моралният въпрос е много сериозен днес. Мисля, че мъдростта на Аллах е много ясна тук. Ако ние хората търсим обединение на този духовен обет и на универсалния морал, мисля, че това ще бъде в полза на цялото човешко общество. Вместо да продължаваме с едностранчивия и тесногръд поглед, ти не си от моята религия, ти не си от моя етнос. Пък да не говорим, че вътре в самия джамат, ти не си от мен, ти не си от мен, ти не си... Това са неща, които убиват. Вижте къде ни води Корана далече. В какъв хоризонт на хармония, любов и обединение. Айде ние, че не може да излезем от предразсъдъците ни към другите религиозни традиции, но вътре между нас самите на Саф още имаме съмнение. Кой е избранник на Аллах и кой не. Това са неща, които не са от Корана.